Уважаеми дами и господа, казвам се Асен Кичуков и съм кандидат за кмет на община Първомай от политическа партия ГЕРБ. Тази седмица всеки един от вас ще има правото да изрази своето право на вот и да направи своя избор. Уверявам ви, че това, което поемаме като ангажименти, ще бъде изпълнено и нашата програма е следната. Като първа точка е подновяване и изграждане на детски градини и училища. Второ, добра социална среда за младите хора. Трето, висок стандарт и подобряване качеството на живот на жителите на община Първомай. Асфалтиране на улици, изграждане на канализации, подмяна на водопроводи и всичко това, от което хората и жителите на община Първомай имат нужда. Уверявам ви, че ще работя единствено и само за жителите на община Първомай и мога категорично да заявя, че няма да управлявам с хората, които до момента са участвали в управлението на община Първомай. Затова призовавам всички вас на 27 октомври да гласувате с бюлетина номер 43 за бъдещето на Първомай, за развитието на една европейска община. Успех!